многобройните дарения за храма едно прави най-силно впечатление. Едва ли има някой, който не е срещал искрените очи на дядо Добри или не е чул за него. Дядо Добри от село Байлово, старецът, който стои някъде в тъмното ъгълче на столичните църкви и подава ръка. Той не е просяк, а както сам казва, това неговото е милостиня. Милостиня, но не за него, защото делата му не са егоистични. 97-годишният дядо Добри е загърбил личното щастие, за да се отдаде на нещо по-важно. И така най-големият дарител на един от символите на вярата се оказва почти 100 годишен старец. Този човек е събрал 36 400 лева, които преди 3 години дарява на храмът Александър Невски. Сега откриваме дядо Добри в неговия собствен храм, къщичка в село Байлово, където се грижи за селската църква. Като даде пари, представа Бог. Бог всичко пише, кой каквото премил, какви премил. Ако има тия грехове, колко са неизбрими грехове имаме, и ако имаме и добро нещо, ако милостта, тя надвишава злото. Ако имаме добро, някои по-такива висши добрини, Бог е милостив. Какво е дядо Добри? Дядо Добри е един феномен. Той за мен е едно доказателство, че, както се казва в Светото Писание, ако чедата Божии изчезнат, Бог и от камъните ще въздигне свои чеда. Кой какво си признае, кой си признае, по-малко ще го съдат, кой си не признае. Като тук, като си признават нещо грешно, ще ти прости го. Ще ти прости това човек. На дядо Добри да му пуснеш и 5 стотинки в чашката, той ти се покланя до земи на 97 години. Гледайки дядо Добри, си мисля, че този човек е забравен от едно друго време, за да ни напомня, че вярата не е просто нещо, за което говорим само по време на празници. Още преди много години решава да се отдаде на Господ. Хората, които го познават, казват, че Бог за него е всичко, а той самият го показва чрез делата си. Възрастният човек доскоро обикаляше храмовете и манастирите в страната, за да събере пари за Божията обител. След Патриаршеската катедрала в София, дядо Добри продължава пътя си, за да върши още добрини. Стига до Елешнишкия манастир Успение Богородично. За него дарява 4000 лева. Ами ако има живи светци на земята, трябва да е светец. За мен е друг такъв няма, не съм поне аз. Останали романтици от едно време. Такива са светците. Приятели, има много такива верващи. Да. Верващи приятели. Тия в доброто дили доброто. А тия дека не верват, тия бегат, тия не искат мен. Он ти дявола им не дава, че може да им кара нещо добро да се върнат. Той е дълбоко вярващ човек. И може би, виждайки окаяното състояние на манастирите, разрухата, която е толкова очевидна в някои случаи, че предполагам, това го кара да помага. Хората в село Байлово си спомнят, че за чудните дела на дядо Добри са виновни бомбардировките над София през 1944 година. Тогава той работи в държавната печатница. Сградата обаче попада под ударите на тогавашните вражески сили, но дядо Добри оцелява. Казват, че това го превърнало в един от най-светлите хора по нашите земи. Съпругата му починала преди години, както и двамата му сина. Сега са му останали двете дъщери и внуците. Годините обаче не могат да откажат добрия старец от делата му. Списъкът с добрините му е дълъг. Помогнал дори за да се възстанови църквата в село Байлово, Свети Кирил и Методи. Селото обаче има още един храм, Света Троица. Изградено е с негова помощ. Признава пред нас, че са му нужни поне 500 лева, за да бъде довършена. Дядо Добри е един безкрайно благочестив, добър, мил човек, който се е вслушал в гласа си и е открил какво Бог иска от него. И той го изпълнява. Толкова просто звучи и толкова героично е всъщност. Добрите хора дават милост.
Милостта. Милостта е Бог. С дядо Добри обаче не свършва разказът ни